спокойствие царят в семейство Арпаджикови. Или поне така изглежда на пръв поглед. Йовко! Йовко, къде е сестра ти, бе? Не знам, последно видях при училище някакъв човек и даваше нещо. Сигурно пак листовки раздават. Тя е много брато. Тя е вече добро дете. Тя е много добро дете. Носи не само шестици от училище, много добре се справя с всичко, те че аз няма за какво да се притеснявам. Вече става 11 часа и родителите на Иглика започват да се притесняват за нея. Но в този момент тя се прибира. Иглико, къде беше, ма? Яйцата на подметки заприличаха, майка ти се попика от страх. Не съм взимала хелюна като това с мислите. Бях на площадката с Вероника. Тъй като родителите имат доверие на своето дете, те силно вярват на нейната лъжа. На другия ден Гинка намира хероин в чантата на Иглика, но решава да говори с Иглика преди да стигне до заключение. Какво правиш, мама ми? Абе, Иглико, да те питам, ти да не би да вземаш хероин, ма? Не, че нещо се притеснявам, нещо такова, просто видях вчера по телевизията и си викам, да те питам. Няма нищо такова. Добре. Успокоих се. Иглика, къде пак ли си ремършата? Не, повръща се, нали ги знаеш, тя с младите? Наивността на родителите не им позволява да видят тежката истина. Иглика от няколко дни взима хероин. Иронично се я кръстили Иглика. Гедит, Игли, Иглика. През това време Йовко бива отвлечен от извънземна раса. Той ли? От 2 дни? Не е идвала на училище. Ма аз съм сигурна, че идва, бе. Всяка сутрин тук излиза с чантата, а тя къде иначе може да иде. Иглико, так му говорих за слушата ти физическо. Каза, че днеска не си била на училище, вчера също. Какво става? Лъжите. Тъс Карабаджиева само с глупости не занимава. Учебници, социални глупости, само някакви думи си измисля. Надявам се нашите да не разберат, че съм пропаднала по щрамба. Вчера спах с един за 10 лева. Днеска за 5. Какво направи, като всичките им приятели се друсат? Аз какво? Да не съм по-тъпа от тях. Между другото намерих малко хероин в чантата ти. Да това е случайно? Не на Вероника е. Тя се друса. Аз го взех за да спре. Тя се друса, малка пикла. А ти защо взимаш на хората хероина? Той, виждаш ли го? Ама тате, аз се опитвах да й помогна. Помагаш ли? Аз такъв ще ти помогна, че бърза помощ ти трябва. Моля да ми се караме, дайте да се разберем като големи хора сега. Вие сте някакви загубеняци, аз излизам с Вероника на площадката. Та си Глика много ме разочарова, много се притеснявам, не съм очаквала да се държите честно. Значи с този хероин дед го намерих и дед госпожата ми звъни от училище, а няма. Те с припадъци нейните честите, на наркотици мириш на пот. Сериозно почвам да се съмнявам дали не е пропушила цигари. Къде ще ходиш по този време? Я си лягай да те легна аз. С тия деца само проблеми. По цял ден копая. Искам да се прибера като един нормален човек, да прибия жената и децата и да си гледам футбол. Сега ще ти покажа, Иглико. Ще... След няколко дни мирът и спокойствието вече са се завърнали в семейство Арпаджикови. Къде е Йовко, бе? Кой е то сма? Зайбе,